Бус е 2016 година. 2.2 двигател, 124 коли. Има халогени, има темпомат работещ, климатик работещ, гуми почти нови. Бурканите си работят също. На 164 000 км. Работят с бурканите. Тук е счупено стъклото на огледалото, иначе се функционира всичко по него. Тук също огледало с долното липсва. Може да се смени цялото огледало, 150 лева съм го проверил струва. Катинарите не съм ги махал аз, така го купих буса, така го и докарах. Ето отзаря също. Се светят. Както си докаран самия бус, единствено... Да, аз съм го обслужвал напълно. Масла, филтри, каквото е нужно. ABS датчици отзади светиха и тях съм ги оправил. Така, това е оборудването, това е модулчето. Ето сега. Спрях за момент, да мога да се разпъна маркуча, защото не мога да снимам да разпъвам, за да ви покажа как работи всичко. Това е дистанционното и антената на дистанционното. Значи хваща на много големи разстояния. Тествал съм го. Ето сега. Тръгва се дистанционното. Натискаме това копче, за да го активираме с ето свет на лампичката. Задържаме още веднъж. И пали. Тук се подава газ. Тук намален. От тук развиваме. От тук навиваме. Работи на много големи разстояния дистанционното. Както казах, тествал съм го. Всичко се работи както трябва. Само да покажа нещо. Ето тук, момент само да махне това маркуч. Ето тук самия бус е малко ударен. Така го докарах, така съм го купил. Тук също катинара липса, който не съм го свалял аз. Оттам са го свалили хората. Камерата не работи.
предполагам, че трябва да се смени. Вътре си има монитор, който работи, но камерата не работи за отзад. И